Значи аз по принцип съм добър търговец. Това е първото, което мога, след това мога да пея. Решавам, че ще отивам в София, в големия град, да си търся късмет. Слави извади едно червено касетофонче, е такова малко, сложи една касетка вътре, натисна запис и вика, айде да ви вида. И тогава Годжи ме кръсти доктор Дулитъл. Непрофесионализма на хората, това ме побърква. Когато човек се занимава с нещо, което си няма хал хабер за него. Имаме толкова страхотни изпълнители в нашата държава, които е така, просто никой не се сеща за тях. Развода беше с крайната цел, за да направим сватба. Притежавам качеството да имам собствено мнение. Парите не правят човека по-богат, а по-зает. Човек трябва да живее, докато може да се забавлява. След това вече е тегло. Разбрах, че за да имаш много приятели, трябва да си лицемер. Обичам повече животните от хората. Вие гледате VIPZONA подкаст. Здравейте, аз съм Светлана. Днес ми гостува Драго. Ако се чудите кой е Драго, веднага ще ви кажа. Максим. Добре си ми дошъл. Добре заварил. Къде Здравейте е, и на всички мои фенове. Къде е Максим? Каква е тази винаги история? Те са били на едно и също място. Където е Драго, винаги до него е и Максим. Двете имена са ми толкова вече мои, че и на двете ги приемам по един и същи начин. Имам дори приятели, които от детството сме заедно и те някой път се обръщат. Максиме, приемам го съвсем нормално. Всъщност, каква беше историята на Максим? Аз се знам, разкажи я за историята за тези, на Максим, които ни гледат. Идва още от младите години на Драго, когато казармата приключва и аз решавам, че живеех тогава в Ботевград. И решавам, че ще отивам в София, в големия град, да си търся късмет. И тръгвам, отваря една кола. Колата, разбира се, се казваше Москвич 8i. Това и не знам защо беше, защото инвалид сигурно не беше инжекционна, тогава излезнал все още. И имах уредба, това е уредбата, тръгвам, нямаше още една магистрала, минавах по стария път от Ботевград, Арбаконак и някъде точно преди Горни Богоров Москвича гасне. И аз разбирам, че няма бензин. Инжекционна не работи, щях да питам. И оттам вече почвам да спирам коли. Нямаше телефони, нямаше на кой да се обадиш, но пък можеше да намериш хора, които да видят, че имаш нужда от помощ и те да спрат. Това беше съвсем достатъчно, не ти трябва телефон. Спира един човек, нямам бензин, почва той, разбира се, веднага ще ти дам моето момче, аз съм на 20 години. И момента, когато почва да точи, обаче аз се усещам. Да, с маркуча, точи ме, намерихме там Москвича, сигурно си имаше маркуч, крик, въже, кабел и така. Точи, обаче аз усещам, че нямам пари да му плата бензина. А отивах при братовчедите ми в София, те живееха там. И сега, ей, само викам, човек, чак, спри. Той, нали, защо, какво става? Има гледа такъв, викам, абе, той хубаво, аз нямам пари да ти плата бензина. Той ме гледа младо момче, вика, няма проблем, не се пресня. Викам, не, чакай, аз ще дам друго. И помня, че отзад в Москвич имаше един чувал с картофи. И аз викам, ще дам чувала, да. И ми дава, отиваш при батушеите си, занеси картофи. И помня, че му дадох, той не го искаше, дадох му картофа, сипвам бензина и продължавам София. Там вече Гъмзата и Годжи се свързаха с мен, свирах в едно заведение. Нали, идвам не толкова насляпо, ще ходя в един ресторант, комплекс, мисля, че беше Вран, нали, вече го няма този ресторант. И там започнах първите си стъпки в големия град, да, и в шоу-бизнес. Да. И тогава вече, като ме намериха, откриха, Слави с Годжи целият там, тогава беше хъшове. Дойдоха в ресторанта, видяха, нали, къде свира, как пея, как свира и им харесах. И ми предложиха, нали, да първо да стана менеджер на компанията. Тогава ходех и обикарах цяла България, търсех, продавах това концертите на хъшове. Тогава бяха хъшове. И в един момент реших, обаче ще записвам албум и Слави ми каза, или си менеджер, или си изпълнител. Избирай. Да, и аз реших, че ще ставам изпълнител.
И тогава Годжи ме кръсти доктор Дулитъл. Верно, това ти да. Е първия. Аз тогава проект... не бях гледал този филм с Еди Мърфи. И си спомням един път, Слави дойде и той, нали, ми гледа и вика, а, обръснах си главата, разбираш, се накараха, ама да си обръсна главата, нали, да изглеждаш по-различен. Обица си служих. Бех, да, той да, е лха. Да, ранните години си с обица. Да. И дойде Слави и само каза, как си го красил него? И той вика, доктор Дулитъл. И само спомня, че казва, ти откачен ли си? Той към, добре, не ти ли прилича на него? И тогава аз не знам кой е доктор Дулитъл, нали, да сравна. След това разбрах, че това е било Еди Мърфи. И, да, нямаме нищо още, нямаме никаква прилика. Много интересна интерпретация. И тогава Слави каза, че ще ме кръсти Максим. Максималната сила на БМК. Оттам идва. Той много ме харесваше. Каза, ти си най-добрият изпълнител в тогавашната БМК. И Максим идва от максималната сила на БМК. Това е историята на Максим. Да, от Москвича до по-добре, студиото. Доктор Дулитъл, то не знам, на мен ми звучи като някаква тотална подгравка. Нямах представа, но аз бях съгласен. Крайна сметка, но всичко бях. Момчето с картофите и Москвича, няма нищо против. Да е доктор Дулитъл, може и медицинска сестра. Няма значение, важно е да се случва нещо и да започват тази кариера. Ти вероятно си направил така впечатление на млад Мерин Джей, както Марин се казва. Джей, да. В днешно време, щом сте предложили първо не длъжност изпълнител, а длъжност менеджер. Да, да, да. Значи аз по принцип съм добър търговец. Това е първото, което мога, след това мога да пея. Но като търговец е първото ми признание. Годините с Куко Бенд, с екипа на Слави, те трябва да са били мега купунджийски, много забавни, невероятна школа в същото време, защото точно по това време се строеше шоу-бизнеса, се създаваше шоу... Точно по това време се създаваше основата на шоу-бизнеса, такъв какъвто е днес. Да, дори да не го осъзнавахме тогава. Ами, ние работехме в едно... В Младост имаше едно кино ли беше, как се казваше, бившо кино беше тогава. Там бяха офисите на БМК и там творяхме, между другото. Аз и създавах мои песни, които, например, ще ви дам един случай с песента «Сега на здраве», която е в първи албум. Помня, че бяхме в една от стаите и Слави извади едно червено касетофонче. Е такова малко. Сложи една касетка вътре, натисна запис и вика, айде да ви вида. Бехме с гъмзата, ние бехме постоянно заедно. И айде да ви вида. И аз започвам. На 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 на. Това всъщност е с на-на-на плета. И той ме спря и вика на гъмзата, давай сега ти припева. И гъмза тогава изпява на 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 на. И така се ражда тази песен. Пред малкото червено касетофонче. Всичко беше аналог, беше, можеше да го пипнеш, можеше да го усетиш, можеше да го изживееш. Сега аз не мога всичките тия неща. Младите явно нямат и нужда от това, но на мен ми харесваше стария вариант много повече. Да, младите хора те пък не познават този вариант. Така е. И може и това да е вече, казват, че след определени години започнеш ли да казваш, ама едно време как беше, то е свързано не с носталгия по това време, а с носталгия по младостта. Да, така е. Може и това да е причината. Ами, да приемем, че е това. Нали, в тяхна защита, това е. Да. Пак в призония период, това е може би така един от най-бурният ти период. Това са бурните 90-те години. Да. Как се справяше с... Много добре се справях. Ситуацията. Единствено с жените много трудно се оправях тогава. След това стана много по-лесно. Защо? Не знам, нещо се промени явно. Програмата ми е била до тук. Проблеми. Изведнъж започна, нали, другата ми част от живота, която вече беше доста по-красива. В началото беше ученик в котел, малък, смотан, като всички 10, 12, 13, 14 годишни момчета. Но пък сега като връщам беше най-голямата ми школа в живота е Котел. Музикалното училище. Музикалното училище, да. В Котел. 4 години бях там, защото аз влезнах с приравнителен. И 4 години беше най-голямата школа. Там се научих на всичко. Когато след това отидох в казарма и гледах
нали, момчета, които родителите си тръгват, те започват да реват. Тогава разбрах, че аз казарма съм изкарал. Защото аз така ревнах, когато ме оставиха в котел. Да. По същия начин, като ги видях на оградата и викам, ясно, значи тази съм я минал. Нямам проблеми с казармата и така беше. Къде беше в казармата? Горна Малина, поделение 28860, свързочно поделение. Бях там помни като шофьор, но никога не съм се качил на камион. Още нямах клетва. От първите дни аз станах момчето на командира, защото ме вкараха в един киносалон. Сложиха едни уредби, имаше там оркестър, дадохме един синтезатор и аз започнах да свири да пея и командира само каза, това момче го приберете при вас. Нямах и дрехи, имах само парадни дрехи да мога да си пътувам отпуската, иначе ходех цивилен. Бях на командира детето, момчето. Така че изкарах хубава казарма. Но и там имах един проблем с това. Ще ви разкажа за една история. Идва един генерал, не си спомням какъв беше, изкарва цялото поделение на плаца. Всички строени, ние сме музикантите там, нали, аз съм в редицата при музикантите, които са само старшини, единствено аз съм войник. Облекох парадни дрехи, не, всъщност тогава не бяхме, облякоха ни за пълно бойно снаряжение. Беше с автоматите, с лопатите, с противогази, с абсолютно всичко, каски, аз такова нещо никога през живота си не съм слагал. Пушка ми дадоха. Истинска при и сме застанали там, обаче явно генерала нещо си беше нарочил самите музиканти и дойде само пред нашия строй и само каза газ на музикантите и аз викам топ. Кво ти стана, бе? И да, всички започнаха нещо, това, слагат това, вадат той, той Колев имаше тогава същината, какво става, какво да правя? И той вика, вади противогаза, слагаш противогаз на и всичко. И аз като дай да дърпам тая пушка настрани, тя ми пречи, не мога да бъкна да извада противогаза. Извади го, моя противогаз беше запечатан. Чисто нов. И аз отварям го, нали, през цялото това време, обаче генерал седи и ме гледа, но аз не го виждам. Аз съм се концентрирал в това да изпълна задачата, наречена газ. И отварям плика, вада противогаза. Той с едни очички такива странни, аз го позавъртех насам натам. И като го сложих и очите дойдоха ето тук отзад. И като поеден въздух. И слай противогаза, в този момент вече генерала ревеше срещу мене и само ми вика, момче, ти какъв си, бе? И аз викам, аз съм музикант, така ли? Не си войник, нали? Абе, викам, войник съм, да, войник. И той вика, тебе ще да те вкарам, вика, в ареста, ако не ти го извади, вика, като замразено пиле, вика, това противогаз, бе. И вика, той нови човек, господин генерал, са. Трудно излиза. И голям смях беше с това. И ще каза, вика, ще ти дам десцип, ако не ме беше разсмял така. И вика, не, сега, десцип, сега ще ми даш. Ей, и казармата беше хубава. Хубава казарма изкарах. След това вече идвам в София, започва кариерата на музикант и вече Максим, нали, след казармата. Хубаво беше. След втората казарма, защото тя реално ти е втора казарма на тебе. Котел, да, казармата да, и така. Идваш да, в София. Да. И така, идвам в София. Аз, между другото, се ожених преди казармата. 19 годишен. Точно така. Преди казармата, чакай малко. Да. Ле-ле. На 19 години се ожени. Както се казва, взе булката, направи ти изпращане, остави я на майка ти, бащата да, и отзамина. И казах, тук ще зиш. И след това ми дадоха 20 дена за, за сватба, да. После и за дете ли имаше 20 дена, вече не помня. Аз бях всяка събота на неделя отпуска, така че. Да. Беше всичко хубаво. Сега имам вече големи деца, на които мога да помагам. Да. Докато съм млад. Докато си млад, така, ти можеш че, да... Така че това е хубавата част. И така. Имам си и малки, имам и големи. Ти имаш три деца. Три деца. Едното ми голямо, дете е на 28, момиченцето, тя е най-голяма. Да, вече имам и внуче. Браво, да. Честито. Много хубава, много сладка. Какво като е? Всички внучета. Момиченце. Момиченце, как да се казва? Няма да кажа. Просто се чуря Драгомира или Максимилиана, примерно. Не, нека да я оставим. Добре, в, добре. Това, не, красива е, хубава е, да, това е да, съвсем достатъчно. А момчето, средното ми момче, защото аз имам две, той се казва Георги,
Това вече по-голям него, можем да му кажем. Той е на 24, вече 25. Да. И най-малкият ми е на 15 години, но е много запазен. Много е запазен за годините си. А, душичка. И... Добре, децата кога се родиха? Така ти имаш 3 сватби. Да. 3 брака с 2 жени. Yes. Така. Да уточним, с втората си жена, жените се, развеждате се, пак се жените. Точно и го правите от любов. Разбира се. Никога не сме се разделяли. В истинския смисъл на думата. Никога, да. Просто развода беше с крайната цел, за да направим сватба. За да си имаме пак тържеството, но не искахме просто така да се събереме, да си на сватба, истинско, да си идеме в ритуалния дом, да си подписваме, както църквата се прави и църквата също. Два пъти църква. Два пъти, да. Казаха, че не може. Може. 200 лева струваше и става. 200 лева в България, ами това, да, е много пъти. Това е хубавата страна на България, така че... Да. И затова се оженихме, за да имаме... А при адвоката, като отидахте и му казахте... Да, той знаеше, че се развеждаме ефективно, но съдията, която ни развеждаше, беше жена. Аз, когато влезнах, аз много се впечатлявам от изработката на дърво. Бюрото в този съд беше брутално. И тя си говореше там някакви неща, нали, развеждани. Аз през цялото време пипах дървото и го оглеждах как... И тя само... Ехо! И аз... Да. И тя, вие сигурни си, че искате да се развеждате? И викам, да. И жена ми тя, да, 100%, да. И тя, добре, разведени. И там излезахме, между другото си направих една шега с жена ми, като излезнахме отпред на входа и казах, айде ми, ние в Ботевград го направихме, защото там имах познати и стане по-бързо. И отпред на входа пред съда и викам, айде ми, Ричка, това беше, чао. И тръгнах по стъпата надолу и тя и се подкозиха краката. Верно. Добро, да. И като видя, че се връщам и се смея и беше... Кво ли си вика? Той ме излъга, че да, на майтап го правим, за че ме остави. Да. Тя има невероятно чувство за хумор, твоята иначе жена. Няма да е с мен. Тя е уникална. Да. Тя ти е едно всичко. Така е. Как те спечели? Или ти я спечели? Кой се постара повече за връзката? Тя се е старала през цялата връзка повече, а пък аз се стараех само в началото. Докато тоест ти беше момчето, да, което е видя, да, поиска я, да, и се бори за нея. Точно така. А пък тя продължи да се бори годините след това. Да, да. Така, всъщност, че... да. Жената, ако я спечелиш наистина, после, да, тогава започва усилието да го опази, да го надгради това семейство. Ви сега, много хора, за винаги съм намирал една разлика между това в семейен аспект, как се дадат нещата. Значи има два вида семейства. Едните са много добри партньори в живота, а другите се обичат. Това е голяма разлика. И когато не може и двете, осъзнаеш, така? Не. Значи някои хора си мислят, че много са си добре, защото те са много добри партньори. Много добре се разбират, много добре работят на едно место или не. Това е партньор. Това не е любов. Да. Това да имаш любов е голяма работа. Аз го имам. Колко години вече сте заедно? Това беше на 19. Абе, колко? 25 години. 25 години. Да. И ви сте си две самостоятелни личности, които си вървят по пътя, но имат стабилно семейство и се обичат. Абсолютно. Ми благодаря на Бог за това. Да. Прекрасно. През повечето време ти си в къщата, в... Как се казваш? Е, от 3 години насам. 3 години. От пандемията. Когато дойде пандемията, някак си... Аз съм много доволен от пандемията. Можеш, където не искаш да отидеш някъде и не ти е удобно, само кажеш... Абе, нещо. Ма боли, край, от другата страна, никой не те иска, никой не ти се сърди, всичко е не... Страхотно нещо беше тогава. Нали, съжалявам за хората, които са имали по-сериозни проблеми, но лично аз 2 пъти съм карал това нещо. Съвсем приятно. Леко го изкара. Да, бяхме в компания, 3-4 там се събрахме, решихме, че ще се как се казваше вече, карантинизираме. Карантинираме. Карантинираме. Да. И това продължи
ние го направихме по-дълго, за да сме сигурни, нали, че всичко е наред. И 10 дена изкарахме, всяка вечер бяхме заедно. А всъщност обявяват пандемията, това беше март месец, 12-13 март. Да, и ние ще отиваме на село. Вие цялата фамилия се грабвате и си отивате на село. Там си имате къща. Имаме си къща. Разказвал си ми за някаква безумно яка механа в скалите. Да, имам си едно барбекю, което е вътре в скалата, то е 100 квадрата. Тя вътре в, на 2 метра и 50 по стъпалца се качваш и влизаш вътре. Ти си го дълбал или си година и половина. Бомби съм взривявал, какво ли не беше. И под него си имам басейнче, имам джакузи, топла вода, има парна баня. Като на един хубав комплекс, който отидеш, аз си го направих така, че не мога да си хода постоянно там. И както си лежиш там, ти звъни Светлана и ти казва: ела за едно интервю набързо. Разказа ми играта. Ела за едно интервю набързо, трети опит. Това трети ни е ден, трети опит. Да, трети ден вече ще правим това интервю. Ти си далеч от басейнчето, от джакузито. Надявам се, че момичето е пуснало на запис, нали? Или все още няма. Имаме запис. Добре. Нищо. Аз още веднъж ти казвам, благодаря ти за цялото търпение. Имаш ли някакви леки перипетийки? От вторниката до срядата, до четвъртъка, петъка го реализираме. Мене винаги ми е забавно, разбираш. Аз никога не изпадам в депресия, никога не се смазвам, никога не се смачквам. Приемам факта за такъв, даденост, за предизвикателство, за част от моята програма, защото аз мисля, че всеки има програма в този живот и нищо не може да промени това. Добре, де, какво те ядосва? Кога се ядосваш? Кое може да те накара да си гневен? От непрофесионализма на хората. Това ме побърква. Когато човек се занимава с нещо, което си няма хал хабер за него, това ме побърква. Това същото е свързано и с музиката. И за съжаление обаче в все повече в последно време се лансират и се дава гласност на хора, които са много по-ниско от истинската музика в България. Като, например, народната музика. Никъде не се лансира тая музика. Имаме едно предаване в БНТ и с това приключва всичко. И няколко телевизии фолклорни. Да, фолклорни телевизии, които всъщност няма... Колко от тези изпълнители познаваш? Айде, ти ги познаваш, защото да. Си в радиото. Но кой от тази аудитория, която гледа, от таргет групата, която цъка постоянно в YouTube, например, познават, да речем, една уникална певица, която се казва Надя Казакова. Надя Казакова, това е, познавам, да. Това е един разкошен човек и една разкошна певица. Никъде не я викат нея. Ма разбира се как ще я викат. Имаме толкова страхотни изпълнители в нашата държава, които е така просто никой не се сеща за тях. Ами те трябва да бъдат показани, за да могат хората да почнат да се сещат за тях. Това ме побърква и ме ядоса. Ядоса се. Да. Сега се ядоса. Това ме ядоса. Нищо друго не може да ме ядоса. Но това ме побърква, не ме ядоса. Има и един друг аспект. Ние живеем в напълно свободен свят с изключителен достъп до информация. Добре. Можеш да си пускаш абсолютно всичко, което поискаш в интернет, да го гледаш и в твоя дом, в твоята среда, да се гледа само това, което смяташ ти, че е окей. Добре, обаче това нещо, младите как ще го търсят, като те не знаят за него? Липсва ти образователната, образователния елемент в медиите. Да, дайте ги. Ето, например, в две капки, като две капки вода, като имитират, нали, пуснете една българска песен, един български изпълнител, имитирайте народна песен. Няма нито една. Защо? Мисля, че имало. Аз поне не видях в това предаване. Да. В те последните предавания, които гледах, нали? Добре, или, добре, ако е имало една, нека да са 3-4, защо? Нали, да, все пак сме в България, нека да видим там как ще се справим. Да. По този начин пък и другите, защото предаването е адски наложено, нали, гледа се, което означава, че по този начин младите ще чуят пък и български изпълнител, ще видят български изпълнител, нали, на българска народна музика. Ти, между другото, като човек явно с ясна гражданска позиция, доколко позволяваш на политиката да ти влияе на начина, на който взимаш решение? Ти дори имаш опит, видях, имаше желание да влезеш в политиката. Да. За какво се кандидатира? За кмет, за общински съвет? На село Лопян. Така. Какво стана? Не го спечелих.
Всъщност, защо не те харесаха? Ами, защо не ме харесаха? Ще ти кажа защо не ме харесват. Не ме харесаха, защото аз съм неудобен. Аз съм човек, който не притежавам едни качества, които останалите притежават. Наречено лицемерие. Аз не мога да ти се смея, така, ей, здрасти, как си, нали, в същото време се кажем, не мога да го направя това нещо и не искам. Откровен си. Нали, аз притежавам пък други качества. Притежавам качеството да имам собствено мнение. И моето собствено мнение го казвам директно. Директен съм страшно много и съм изключително... казвам ти истината, а тя не харесва на никой. Много не е удобно. Не се харесва. Да. Да. Това е. Колко човека гласуваха за теб? Поне. Гласуваха... Да ми кажеш. Чай, вече не си спомням, ама мисля, че 50 човека. От... те са общо 150. На трета си взел. Да. Кампанията ти е била слаба. Да, знаеш. Много слаба. Аз 20 дена преди това реших, че се кандидатирам. Така ли стана? Да. Всичко беше някаква шега. Абсолютно несериозно от моя страна беше това нещо, но знаеш ли, нещото, което си направих страхотно удоволствие от това, е, че един път поне в този живот гласувах за себе си. Така ли стана? Да. Това беше готино. Но и отиваш и гледаш твоето име, так и го задрасах. Това си направих кеф, който ми е абсолютно достатъчен. Да. Но до година, като станах кмет на София, не там след 3 години, ще видим вече какво ще правим с Радио Веселина. Ще ни оправиш, така ли да разбираме? Ще ни оправиш. Ще дойда в София да ви оправя. Ще дойдам се, разбира се. От тая тема веднага скачам на следващата. Преди известно време, то дори бих казала скоро, беше съвсем скоро, направи един социален експеримент. Като човек, който обичаш българска музика, ти си учил българска музика, да, си с образование. Какво точно е образованието ти в Котел? Специалността ми е народно пеене. Нали? Средно специално, специалност народно пеене. И някакъв инструмент? Задължително пиано, тъй го има там, да. Без значение какъв инструмент. Дали гадулка, дали тамбура, дали кавал, да. Кайда. Да. Винаги има задължително пиано. Това е основата, между другото, на всеки един инструмент. Кажи ми в какво се състоеше този социален експеримент, който се случи в метрото, в метростанция в София. Нали така? Аз го направих два пъти. Така. Само, че първия път много малко го видяха. Не, видяха го точно толкова, колкото и втория, но втория път се получи наистина мега яко. Много хубаво стана. Първия път беше странно. Влизам в сега на... Поканих един от най-добрите цигулари, който е в България. Това е с псевдонима Мравчо, защото е мъничък. Аз съм икум на него. И вика, Мравчо, искам с цигулката да дойдеш, с една колонка, да включиш цигулката, да свириш и аз да изпея нещо във влакчето. Той се съгласява. Влакчето, разбираме, метрото в София. Да, вътре в матрицата влизам. И сега обаче от началото хората започват да гледат странно. Първо на нас не е много странно. Само ще кажа нещо. Това е най-голямото предизвикателство, което съм имал като музикант. Мравчо не можа да извади цигулката. Седи, а той е страхотен професионалист. Той е ходил на много повече участия, концерти от мен. И му викам, Мравчо, айде, тук да почвам. И той не мога. Защо, бе, човек? Не мога да гипсира извади цигулката. Абе, вади цигулката, ще бия, бе. И аз извадих цигулката и му е дал. Сега хората гледат първо някакво купче там седи и почнаха с поглежда такива. От джоба ми се вижда микрофона, ама се вижда някаква е така черна дръжка, която не знаеш чак какво е микрофон ли е, да ни няма да стане някакъв атентат едва ли не. Виж, това беше малко в начало. Викам, дай да почваме да свириме, защото тия след малко ще ни... Приберете. Да, ще ни вържат тук. Започнахме да свириме. В началото имаха и такива странно гледаха много. Първо свирите народна време... музика. Народна музика, да. Първо им трябваше време да разберат, че не го правиме за пари. Защото българина веднага почва си мисли, че ти сега искаш да ми... Аз няма ти дам пари, па я да им ти как ще ми ги вземеш, нали? След това вече почнаха да разбират, че това не е така. И започнаха вече усмивките, започнаха с телефона. Но втория път беше мега яко. Втория път реших да го направя на самата спирка на Сердика, където минават и двете влакчета. Да. И там пак със същата колонка реших само аз и с народна музика. Мравчо въобще не дойде втори път. Да. Той отказа ли категорично? Не, тогава беше някакъв чужбина, нямаше как да дойде. И тогава стана чудо.
тогава толкова голямо и дълго хоро не съм виждал на нито един сбор, на никъде не съм виждал такова нещо. Всички слизаха от влакчето и направо се ловят за на хорото. Беше разкошно. Аз видях клипчетата, наистина много хора са се хванали на хорото. И ти си самичък, някой си извикал само да снима. Да. И с мен един приятел седи и така ме гледа, преди да започна, и той... Гледам го, че втренчено ме гледа. Викам, Емчо, какво? И той... Колко трябва да си перде, вика, да дойде да пееш? Метрото човека ме гледа и се чуди. Викам, нали знаеш, че съм перде по принцип. Няма проблем. Аз ставам само... горе-долу час, натискам, почвам да пея. Всъщност, каква беше идеята на този, защо идеята го кръсти, беше, на този социален експеримент? Идеята беше, българин да се позабавлява, е така, там където е най-голям, в края на деня исках, когато е свършил работния му ден, аз затова накрая ги питам, нали, надявам се да съм допринесъл малко поне да забравите, нали, натоварения ден, и е така, сте си отпуснали душичката с българска музика и да поиграете българско хоро. Много бяха щастливи, много... А пък аз бях на седното небе. Много, много се изкрих. В където и да съм пътувала по света и съм се возила в метростанциите им, техните, навсякъде има улични музиканти. Да. И тези музиканти са много добре приемани. Тези музиканти са много добри музиканти. И за тях е престиж да са там. Тук, между другото, не съм виждала. Аз не пътувам и с метрото, но колегата ми Вели, Вели, ти пътуваш с метрото. Има ли улични музиканти? Не. Не. Нямаме, сега, нямаме тази култура на уличния музикант. Да, това е статут. Това е културата и на самия музикант, защото тук сме... първо да... Ако свириш, то е да, за пари. Но дори така, когато дават, примерно в Лондонското, в където и да е в метрото, ти подкрепяш неговата професия. Така е. Ти не му даваш пари, за да яде. Сега, там го правят, аз защото не може, примерно, да си го позволи. Цигулар, който вечерта има концерт за не знам колко милиона долара. И той свири в метрото. Да. Не за пари. Да. Но това е... Това ни е прекалено на нас. Да. Просто културата ни е много различна, мисленето е различно. И самия музикант, той е истинския, защото тук ние звездите, нали, трябва да сме тупани да се покажем в че на Шейшелските острови, че не знам си кои острови. Защо, бе, човек? Кво ме интересува къде си? Ела, искам да те чуя как пееш. Нали... Това нещо те не могат да го направят, защото се чувстват прекалено ниско, за да излезне да пее той в метрото. Нали, ние ще пееме в Арена Армеец. Е, добре, айде. Ще го потретиш ли това нещо? В метрото не, сега на друго място ще го направя, обаче няма да кажа къде. Е, кажи, за да чакам на разрешително от общината, защото тук вече ще е малко по-сериозно. Да. Но... Ако все пак имаш място, кажи ни кое е място, защото това си е супер реклама сега. Искам да го кажа, хората. Обаче все още нямам яснота дали ще ми разрешат какво, да. Но за да не ми го откраднат, няма да го кажа. О, да, това също е важно. Да, но... Пак ще бъдеш сам с микрофона? Не, този път ще бъда с повече хора. Маравчо ще дойде ли? О, разбира се. Ще го вържа от предната вечер. Не, и след това си говорим и той вика, човек, това усещане никога не съм, нали, когато отидеш на сватба, било на концерт, yeah. Ти знаеш, всичките тия хора знаят, че ти ще си там, те са подготвени, ти си спокоен, знаят, че yeah. ще свириш, а тук в метрото не знаят ти какво си, що си, странно, то куфър на цигулката, знаеш, вътре да има цигулка или няма някой автомат да извадиме. Да, въобще... Виж какво време живеем. Да, така е. Когато нямаше метро, нямаше този проблем. Ти си имал така сравнително активна кариера 90-те години. Е, не 90-те, по-късничко е. Да. Към края на 90-те. Да. Все пак хванал тези мутринските години. Беше ли толкова страшно наистина? Не, аз никога не съм имал проблем. Проблеми с мутри не си имал? Никога. Не са те били? Не. Не са ме събличали... Смисъл, аз сигурно тогава не бех и за събличане, но не знам. Първо аз съм имах контакти. Ти си отслабнал сега. Колко каза? 20 килограма? 25 килограма. 25? Да. Еха. Как с неядене? Еми, не е удобно, защото все пак съпругата ми, тя ще не мога да им кажа точно рецептата, каква е. Но с мутрите аз имах контакт с тях. Аз се познавах с повече от тях.
И съм свирил, идвали са при мене в заведение, такива, но тия там калабалъците не съм присъствал. Не. Някак си ме пазиха, едва ли не, от това. Да. И съм благодарен. А хора около тебе? Много. Ставал ли си свидетел? Не, свидетел не. Никога. Но знаеш истории. Да, да. Са, доколко са верни. Да, това вече това не можем да кажем. Но 40 000 лева бакшиш. Да. И мислиш, че е един от най-големите бакшиши. Изкочиха много певици и после говориха за 300 000 бакшиш. Аз се обърках миналия път. Те беха 400 000, аз казах 40 000. Така ли е било? Да, да. Добре, радвам се, че те са изкарали повече. Да. По унази стойност 40 000 бяха много пари. Да. Тези пари два дена след това всичко беше подредено. Какво си купи? Едно Audi A6 комби, телевизор с DVD и видео комбинирано. Вау, и шкаф за него. Да, обаче беше готино. Аз натварих шкафа, прибирам се, ще пусна видеото. Сега гледа моя син, ме той нищо не му трябва, бе. Той няма, добре, да. Добре, бе, ти що си не купи нещо от този апартамент? Ти даже вилиците са ти старите, бе. Нищо не... Така... Добре, ме. Аз отивам шкаф, подреден, па да е такъв, па седа, па... Кеф ми е това, където си купил, да си купиш телевизор, тогава отидох в Техномаркет или Технополис, не си спомням. Направих един уникален пазар с всичко страни, за дискове да се слагат. То тогава още нямаше много дискове, но имаше, беха вече видеотеките с дискове. Да. Имаше и DVD, нали. Но така, че това беше някъде. Едно Audi A6 и едно домашно кино. И там приятели сме се почерпили. Дали един скутер не си купих, нещо такова беше. Да. Но не са два апартамента. Съжалявам, че не беха два апартамента. А днес? Щедри ли са хората? Не. Щедър и възпитан вече това всичко отиде. Да, да, но тези думи трябва да се махнат, защото доста нови вкараха думи. Мисля, че доста трябва съгласна, да се махнат от тях. Но ще ти кажа нещо друго. През онези години предимно, не казвам всички, но предимно щедри бях хората, които не знаеха стойността на парите. Този човек, вероятно, който ти е дал тези пари, не ги е изкарал с усърдна работа, наведен. Да, сигурно някъде. Е така. Да, така е. Но, виж сега, богат човек, аз съм богат човек. Аз съм богат човек, защото парите не правят човека по-богат, а по-заед, по принцип. Да си богат е да имаш приятели, да имаш здраве, да имаш деца, които те имат своето здраве, да се събирате, да сте на една маса, това е да бъдеш богат. А да имаш пари означава, че всичкото друго няма да го имаш. Ти ще си ангажиран постоянно. Парите искат движение. Така че радвам се, че съм от другата страна на богатите. Парите ти искат здравето и времето. Така е. Така е. А и времето. Кое време? Нали? Много хора, тези, които са хипер вече богати, явно са намерили някакъв начин да ги с тези пари в другото измерение да ги използват. Иначе каква е причината толкова много да натрупаш и да продължаваш да го правиш? И здравето вече. Искат да живеят много. Човек като мине тия 60 години започва здравословен начин на живот, здравословно хранене, тича. Ма ти за къде се подготвяш, бе, господин идиот? Ти не трябва да отидеш в идеално състояние на ония свят. Аз искам да отида в окаяно състояние. Искаш да вземеш всичко да, от това тяло. И да живееш много. Живот. Защо ти да живееш много, бе? Не ти трябва. Колко това е проблем. Е живота на тази земя е за младите, не е за старите. Стар вече почваш да те водят по болници и само те остават на тази пейка и чакаш доктора, после взе, ти въобще не знаеш къде си. И за какво ти е да живееш този живот? О, Боже. Така че човек трябва да живее докато може да се забавлява. След това вече е тегло. Плакал ли си се, човек, като те гледам колко си зареден и не плакал ли си, а какво може да извади сълзите от очите ти? О, най-малкото нещо. Чувствите ли си? Най-малкото нещо, да. Анимационно филмче дори може. Много пъти.
Ето сега гледах един клип с... Докато чаках, това мисля, че беше втория ден. На втория ден на интервюто. Да, едно клип с едно коте и едно куче, което бяха вързани от някой човек, вързали им краката и в един чувал ги бяха хвърлили в една кал и вода и ги намериха, те ги извадиха. Не може да ми го събера това нещо. Какъв човек трябва да си, за да го направиш? Да им вържеш краката и да ги хвърлиш в водата. Това е много страшно. Този, който го е направил, е много страшен човек. Да. Ето това нещо, като го видя, веднага мога да се разплача с животни. Разбрах нещо, обичам повече животните от хората. Защото и двете го заслужават. Имах много приятели, сега нямам толкова. Разбрах, че за да имаш много приятели, трябва да си лицемер. Не може да си... Аз и мислех, че имам приятели, сега разбрах, но това всичко е, го отчитам като... Нормално, всичко е нормално. Това е живота и е трябвало да мина през тези перипетии, за да ги разбера. Така че се обучих на нещо. И винаги съм казвал, дали вярват, нали, хората зад гробния живот. Според мен трябва да си много глупав, за да не вярваш това нещо. Защо ти трябва всички тези години и става все по-мъдър, нали? На 10, 12, 15 години имаш едно мислене. На 70 вече, когато се приема, че е към края на живота, ти си доста по-мъдър. Е, защо? Няма ли някаква причина според теб? Разбира се, че има. Това е защото ти трябва да минеш този етап и влизаш в друго ниво. Така че смъртта е шанс за всеки един от нас. Ако го изживееш отново този живот... По същия начин. По същия начин. О, да. Със същите грешки. Да. И искам да съм с същата си жена. Това е нещо, което държа за другия. Най-много ме е страх от това в другия етап, дали ще съм с нея. Дали ще си с нея? Само това. Деца ще направим други. Обаче... Но тя да е. Да. Това не го виждам и се надявам да го има. Много ти е ценна. Да. Да ти е жива и здрава. Благодаря. И трета сватба да си направите. И любовта мислех, ви ме, да вече, е такава достатъчна. Значи хората се измориха вече, отнаха без пари от нашата сватба. Вие заради като подаръците. Като баща ми, като е прави, беше фрали един стол, аз колко пъти ще му ходя на сватба. Ако искаш, не идвай, бе, сега. О, Боже. Много е приятно в твоя компания. Страшно е приятно. Имаш доброта. Благодаря, така, да. Така мисля. Имаш и аз доброта. Така мисля. А добротата, тя е енергия и тя се усеща. Има хора, които усещат добротата и я използват. Има хора, които просто се облагородяват от нея. Аз някой път нямам нищо против това да използваш добротата. Повечето пъти нямам. Виждам го, те си мислят, че не го виждам. Напротив, виждам го, но нямам нищо против да я използваш. Даже и в това си щедър. Ей. Много ти благодаря за това интервю. И аз благодаря. Нещо пропуснах ли да те питам? Нещо пропусна ли да ми кажеш? Дали ще се смеем, дали ще се натъжим, няма значение. Забравих да ти кажа, само не знам дали ще мога да си взема гумите. Това пропуснах да кажа. Да не идваш пети път. Чакат, да. Да не идваш пети път. Не, всичко ме попита, всичко ти казах. Честен беше и искрен, и аз го усещам и го благодаря. Да. Знам го. О, oh, е. Yeah. Само на финал искам да благодаря на всички, които до края изгледаха това интервю. Да не забравяте да се сабскрайбнете. Ето една нова дума. Да се абонирате за нашия канал и да очаквате с нетърпение следващия епизод. Благодарим ви. Може ли да взема само? Да. Секунда. Искам преди да си тръгна да отнема само 30 секунди. Давам ти и повече. Да знаеш, мамо, да знаеш. Благодаря. И аз ти благодаря с този красив глас.